Петка, Петка, че била там. Как царува цар Шишман, че Света Петка е била там. Гошо, здрасти! Исках да направим един клип, даже не ме снимате, съм изпотена. Позна ли ме? Да. Добре, и това е достатъчно. Много ти благодаря, търсихте, исках да те видя и затова жената каза, че по-насам може. Нали? Ще дойда някой ден малко по да си поговорим. Чао!